Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Stranded Deep и продължаваме с нашето историческо оцеляване. Така, първо ще разсека този кокос, защото съм жаден. Айде де. Така. Опа, опа. Ядем са. О, съм жаден. Ами сега? Още съм жаден. Абе това, изобщо дава ли ми вода? Колко ми е дюрабили. А това е инвизибл. О, еба сякото. Ми то през цялото време тогава по-добре с него да кълцам. Тъй сега, първо си взема въженца. Има ли тука готови? Я. Имаме такова, но ми трябва това другото. Ами не, също той така става. Една секунда са. Леле, мали, спустък си го. Так. Окей. Защо забравих това, бе? Как се отваряше проклетото меню? Опа, готово. Стой сега тука. Легло ми трябва. Аз мога да си спа в това. Ей, тука на шелтър. Би трябва да мога да спа. Слип! Дали ще стане ден? Блее! Събудих се! Ей, луната много бавно. Моля още веднъж да спа. You can't sleep again so soon. Не! Защо? Палатка грозна. Тъй сега, би трябва да съм жаден. Негоден ли, маля? Много съм жаден, много съм жаден. Къде ми отиде кемфарчето? Чай са. Какво го правя аз, бе? Търкай, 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 търкай да се запали. Аре де? Това няма запалване! Ей, добре, най-накрая. Useful for collecting and cooking seawater. Добре. Как обаче да колекнем? Аха, май колекнах. Чакай, брат, какво стана? Защо повръщам? Какво ми има? What the fuck? Как да напълня вода, бе? Лол? Нещо не ми се получава. Чайте. What? Аха. Яса. Ама чакай, бе! Кой те кара да пиеш? То ме разрак водата. Я. Да. Ох, дем! Абе, няма ли някакъв друг... Как? Как може да си изготвя тази вода, бе, да направя такава да пиене? Оф, what the fuck? Добре, чай са. Значи... Тотално бъркахме нещата. Имаме бед, имаме глупости. Аха! Смокър. Ей, това казанче трябва да е за това. Или е това, едно от двете. Нямам идея. Това е. Добре, трябва ми туи. Лутстикове. Такива 5. Найс, добре. То няма да ми стигнат, ама... Какво такова, колко съм жаден? Добре, не съм много жаден. Пичове, да се захващаме за работа. Първото, което е, ми трябва да е такива. Колко е вече? Имам две. Ехе, на мен ми трябва много. Нямам. Окей. Трябва ми стикове. Палма. Падай. Бързо. Ух, колко е бавно. Абе, аз нещо в енерче нямам ли, бе? Тук принцип има, обаче. Това там кокоси на земята.
Сега ще ти да проверя. Малко се прецаках, пичове, че така през нощта стана, ама какво да правя? Окей. Okay. Кокошче. А не, това potato, what? Найс. Drinkable. А тъй. Повече не мога да пия. Ами добре, колкото толкова. Empty. Защо си empty, бе? Поне мога да го пия и да ям. Дам. Това е яко. Трябва ми топа, за да взема листата. Скоро би трябва да стане светло. Както гледам, започва да става по-светличко. Лека по лека, плюс и птиченца чувам. Какво стана, бе? О, фак. Той ми се щупи. Ще трябва с това да кълцам. Какво? Ма то това не ми трябва реално. Я. То ми трябва от другите. Оф, дем. Добре, след това, поне да взема това. Абе, какво ми трябва за да си направя брадва, бе? Чай сега. Трябва ми пръчка, окей. Сега ще взем пръчка от той нещо. Често казано, нямам идея дали да се заселвам на този остров или да се чупя някъде на друг, защото мисля, че трябва да има по-големи. Май не съм на най-големия остров. Но все тая. Първо нека оцелем тук пък, после ще видим къде ще ходим. Така. Ооо, това ще ми отнеме хилядолетия. Айде! 3 2 1. Let's go! Сега! Утре! Ооо! Убийте ме. Ще взема и ще хвърля в морето. Абе, добре, няма ли някъде някаква пръчка и така, бе, да си направя уна простотия, пък тази ще докува после. Аре де! Една пръчка. Това ми трябва. Добре, това поне беше по-бързо. Една пръчка ли няма на този тъп остров? Оф. Оф. Сериозно. Найс. Това бог знаеш колко време така трябва да го кълва. Ей, изкарам я къла, бе! Така. Пре. Вече имаме найф. Сега е време. Какво падна, бе? Ливс. Да пием! За свободата. Не ти, бе. А тъй. Чеца тия си ги вземат, тия са празни. Ще си ги оставя ето тук. През той време, ядем колко сме жадни и гладни, добре. Бива. Тук имаме камъри. Те рано ще ми трябват ли, я да видим. Много 5 такива ми трябват. 8 пръчки. Окей, ние такива имаме. Има само едно, фак. Някъде тук видях, ето тук. Проблема е, че... Ня, не, тия не ми трябват. Ей, такива ми трябват, обаче то пък няма много на този остров. Ох, защо съм тук? Добре, пичове, знаете ли какво? Ами... Аре, а! Остана, бе! Защо не мога да тръгне, бе? Толкова ли съм на сухо? Аха! Трябва да съм много навътре, за да потегля. Тиям. А сега.
Айде, политаме! На този остров няма нищо. Ей, то там изглежда с... Мале. Ой, вълнички! Напускам родния си дом. Скат! Виждам скат! Надявам се да не ме атакува. Абе така, дали няма да се умора много? Няма идея. Давай, сине! Греби! То е за добро! Той звук ми е познат! Той значи само едно. Shark attack! Синко, побързай! Не знам дали тук мога да ми обърне сала, обаче... Ами го обърна, а умрях. Ох, ама вълните, защо са такива, бе? Ох, приближаваме! Уш! А, рибки! Ой! Ай, какви си нови музики, бе? Маре, защо има толкова малки рибки по повърхността, бе? What the fuck? А, ла, това кораб ли? Какво е това там отляво? И от дясно? Оооо! Абе, това да не е пиратски остров, бе. Малко цели в джакпота. Ако има и съкровище, ще съм мега доволен. Нищо, че няма да мога да се накефя на богатството си, понеже съм на остров. Така. Уу, е. Мислих, че ще бъде по-близо, ама нещо... Нещо не е толкова близо. Нищо да все пак пристигнахме. Дърветата са доста високи. Нататък има и друг остров. Натам не виждам друг остров. Все там. Аз може би ще си остана на този доста дългичко, тъй че... Няма за какво да бързам да се махам. Първо ще се заселя, после ще отида до корабчето. Там това са кости май или не знам какво са, ще видим. Корали май, няма идея. Ей, баси, ваната ще ме обърне. Така. Аре, аре, греби, брат. Да не се умори. Оф. Не знам колко енергия изисква това. Какво свети там в жълто? Нещо света в жълто. Добре, сега ще разберем. А, той си е направо на повърхността. Супер, даже няма да се налага и да влизам във водата. О, има много яки скали тука. Така. Първо, ще си направя онова нещо. За водата пък, после ще се оправя с другите неща. Така, слизаме да издърпаме рафта малко навън. За да не вземе да потегли случайно. Така, оставам си кофичката тук. Сега ми трябва 5 такива. Добре, тук предполагам, че ще ги намерим бързо-бързо. Я да видим. Така... Ей, заваля дъщия. Колко съм жаден и гладен. Добре. Има време. Да, тук има доста. Съм и на един хит само. Аба аз да гледам колко ми е здраво от това нещо. Чакайте. 93. Окей. Има още доста да издържи. Тук има доста зеленина. Това е яко. Айде бе. Тук сега събрахме много. Аз мисля, че сме готови с тия. Я да видим. А, тук има и коконат и супер. Тъй. Едно. Три. И аз имам в себе си. Колко имам аз? Едно. Ми още ми трябва. Я да видим, имаме ли? О, супер, имаме. Готово, тия сме ги събрали. Сега, другото, което ми трябва за това нещо е 8 стика и Fire Speed. Добре, първо ми трябва Campfire. След което ми трябват... Добре. Така. Пръчки ми трябват единствено в момента.
Ще огледам тъй на острова, защото би трябвало да има. Ето една. Тук има още. Добре, това обаче трябва да го разкъртя малко. Айде де! Не малко, ама много трябва да го разкъртя. Поне да ми даде 4 или 5. Плиз. Ой! Колко ми даде? Даде ми... Цял лок, what? А това са логове? Ау! Колко ще ми даде такива пръчици? Я да видим. Аз изобщо не се загледах. А той другия лок е направил баси големия. Оле мале. Добре, 4 пръчки. Дайте това да го разковем. То предполагам, че трябва да даде повече, все пак е по-голям. Ама в игрите понякога размера няма значение, защото то се дропва колкото иска. Тъй като клем обаче доста повече време го кува. А, добре. Пак толкова сдаде, 4. Добре, да ходим натам. Тук има камъчета, разни глупости. И? Че бе? Woodstick. Е, добре, аз какво имам, бе? Аз в себе си какво държа? Как се правят тия стикове, бе? Пак е в мен. А стик. Е, добре, де. Стикове са. Аз мога да ги примятам тук като такива. Той може ли да го разкува? Не. Окей. Ами значи трябва палми да ковем. Така. Каквото такова. Само да не ми се щупи, моля. Защото после става адски бавно и ще ми отнеме хилядолетия това нещо. Излизай! Излизай! А така, вижте го как излиза. Ужас. Най-нереалното чупене на дървета. Но какво да се прави? Все ми е тая. Ох, вече играм доста дълго време. И като цяло... Работата, която свършихме, не беше кой знае колко. Затова ще продължим още мъличко. Айде бе! О, боже! Винаги трябва да се разпърча тоса на 1000 простоти. Първо на лок, после на друг лок и айде, накрая ми се щупи това нещо. И аз не си нося... Къде ми е? What the fuck? Къде съм си го изтървал? Това мъничкото. Добре, се стия там, не моля да си направя. Я да видим. Woodstick, не. Фак. Ох бе, дем. Добре, сега си направим. Трябва да си направя много такива резервни, защото ми писта просто да правя нови и нови. Да се надявам, че ще има брадва в това корабче. Или нещо подобно, то не знам дали изобщо съществува. Предполагам, че трябва да съществува. Но това си е същинско мъчение. Е, прекрасно има и за да го направя това. Така. Чай сега. На мен ми трябва ето това нещо. След което да си направя... Охо. Крудакс. Stone Tool. Окей, значи ще направим Stone Tool, бе. И ще си улесним нещата. Айде! Акса. Дем. Сега ми трябва 8 стика. И 3 въженца. Окей, аз тук явно съм изразходвал някъде без да разбера. Все та. Сега ще ги съберем. Pine 3.
За какво ми е тази глупост? О, стикче! Безплатно стикче, бас якото. Тя ги най-обичам. Такива не ги събрах вече, я да видим. Трябва да ми две. Едно. Ноп, нямам две. Колко имам още такива, бе? Оф, нямам идея. Все там. Айде, това тук сега ще ми даде доста, тъй че лесно. Колко много ми даде това, обаче нещо се бъгне и не мога да го взема, се там. Така. Сега пича е време да свалим някоя палмичка. Само да се набира някоя така по-удобна. Ей, тая е добра. С това нещо май по-бързо се сварят нещата. Тъй като гледам да. А, нещо май не. А колко му е дюрабилитито? Охо! Това е доста издръжливо, супер. Ще трябва да си направя повече такива. Айде! Бум! Тук реално мога да взема още доста пръчки, защото има още един лок, тъй че... Ще видя. Надявам се тия да ми стигнат обаче. Ама малко се съмнявам. 2, 3, 4... Имам само 5. Ще трябва и този лок да го размачкам, пък... Оф, козата ми е клепнала като... Дем, все там. Абе, панталона ми е скъсан. What the fuck, ужас, като някой селянин съм тука. 3, 2, 1, кабум. Сега, добре, този път малко ми се получи. Фул ли съм? Окей. Давайте да го направим. А, тук има някакви пръчки. Не, това са ламарини. Вау. Да, мога да го взема, супер. Тук има и други неща. Ева всяки остров. Райско местенце. Супер. Сега. Да си направим това нещо. What the fuck? Какво има in the way, бе? Отваскарите се! Ви ли пречите? Fuck. Това е баси безполезното дърво. Сега си хвърлих брадвата някъде. Къде си оставих брадвата, бе? Ох. Така. Ядем сега. Нещо му пречи. И това е май тъпата палма, която нагоре стърчи. Аз пък как няма видях. Дано падне на другата страна, че... Добре. Ядем сега. Какво ти е something way wrong, бе? Fuck you, бе! Не. Ще трябва да правя всичко на ново. Fuck. Добре, се там. Почти ми се получи. Да видя сега обаче какво има... Оу. Акула. Някъде. Добре, добре, чухте. Има ли как да се кача от тука? Но трябва да си правя някаква приставка, за да се кача, защото ми е много високо. Но след това, пичове, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога харесате. До след при коментар и да се абонирате за моят канал. Здраво ми си, да ви всеки ден. Мори чак с мен, ще се ви следващия клип. Бай-бай!